Той так пали огъня в сетивата ви. За няколко години, но резко дигнах числата ни. На тия рапъри топа е тишината и с токарата с баса клата бедрата и гласа ми движи на пъпа и убийцата и хартията, пикета, скъпи телата ни. Под маските ни, но нако стоят лицата ни. Като взимам едно, тя се спуска до долу. В чантата си обикалям с 50 на готов. Звучи ли ви много на жените новотно? Взимам бизнес класа от Женева до Порто. Бизнеси от всеки видове. Всека вечер я гримирам, нема гримове. Най-обичам пияна да я съпичам, след като съм хипнал чисто нови сто. Несравнимо е. Чуваш тоя глас и не досетинах нивата ви. Тоя трак пали огъня в сетивата ви. За няколко години, но резко дигнах числата ни. На тия рапъри топа е тишината и с токарата с баса клата бедрата и гласа ми движи на пъпа и убийцата и хартията, пикета, скъпи телата ни. Под маските ни, но нако стоят лицата ни. Отдавна чака зима, с това го прави с агресия. Ти оставам депресия, това на мен ми е професията. Добира се хартията, аритметична прогресия. Лято това им турбина е балсам ти рецесия. Ека периньона малко мажи картината. Прибирал съм ги повече от карантината. 6-3 мотора, киталната ламарината. В 8 тръгнах от София, в 10 мег на марината. Хидрофоните в чушки в градината. Натупаници става палка под мината. Наврътка по бот си изкарал за години, защото обичам да усещам на Диора Куприна. Взимам, раздавам, обичам, си ги поддържам. Как пъчи, кръчето направо не издържа. Осем по коня, задно, едва ме отдържа. Терапета, лъжат, мажат, пържат.